Здравейте и добре дошли в първи епизод на нашия подкаст. Тук ще си говорим за вярата и Бог и ще намерите пътят, истината и живота. Не забравяйте да напишете в коментарите от какво се интересувате, за да можете да отговаряме на вашите въпроси и да правим видеа, свързани с теми, които ви интересуват. Не забравяйте да харесате видеото, да го споделите на приятел и да се абонирате за канала, за да достигне повече аудитория. И днес с мен е пастор Бисер Куюмджиев, който е пастор на църква Добрите самаряни в град Ротердам, Холандия. Днес ще започнем с неговото опознаване. Също така имаме тема и темата е вяра и съмнение. И заедно, опознавайки пастор Бисер, ще отговорим и на вашите въпроси, които са за вярата и съмнението. Пасторе, Здравей, Зизи! как се чувстваш днес? Благодаря на Бога, добре се чувствам. Много добре. Би ли споделил на нашите зрители кой си ти извън църквата? Както ти вече спомена, казвам се Бисер Куюмджиев, пастирувам близо 12-13 години в Ротердам. Извън църквата съм като всички обикновени хора, семейен съм. Имам 2 деца, имам 3 внучета и това е общо взето за мен. Ако не беше пастор, ако не трябваше да се представиш по този начин, как би се представил? Кое е най-важното нещо или черта, която би искал хората да знаят с теб? Искреност. Искреност. Аз съм човек искренен, честен. Обичам да помагам. Това е в моето сърце, още и като неприятел, преди да повярвам още. Съм бил винаги честен, искрен с моите приятели. Това е общо взето за мен. Може ли да ни кажеш къде и как израсна? Какво беше твоето детство? От кой град си? Да, може. Детството ми беше невероятно. Аз израснах в България, в град Велики Преслав. Това е близо до Шумен. Там израснах в този малък град с много любов, приятели, семейна обич. Моите родители ме възпитаваха да бъдем винаги искрени, честни, да не лъжем, да не крадем, да бъдем верни. И благодаря на Бога, благодаря и на тях, че са ни дали такова възпитание. Израснал съм с мои приятели, основно това, което съм правил в Велики Преслав като дете още. Аз съм израснал по стадионите, обичах много футбола. Това беше моят живот. А защо не пое по този път, а избрах Христос? До казармата бях израснал по терените, но малко преди това аз повярвах в Бога и оттам нататък вече избрах пътят, по който да вървя, защото футбола е свързан много с неделята. И основните състезания, които имахме, бяха в неделята. И той иска много време да отделяш за тренировки, за състезания. И аз трябваше да избера или футбола, или вярата в Бога. Така че в неделята за мен тогава дойде промяната и аз вземах решение да бъда с Господа. Добре, може ли да кажеш как взе това решение или имаше ли ключов момент, в който ти знаеше, че трябва да приемеш Бог, знаеше, че това е твоя път, случи ли се нещо или как реши да кажеш да на Христос, какво те накара? Още като малък имах заложена вяра в себе си, но не знаех пътя, по който трябва да вървя. Малко по-късно, когато ме поканиха на църква, на служение, аз отидах от любопитство да видя какви хора, какво правят. И това любопитство ме грабна. Основното нещо, което ме грабна в служенията, в църквите, това беше любовта на вярващите хора. Аз не съм отишъл, защото примерно съм имал някакъв проблем или съм бил в нужда.
Но съм отишъл от любопитство и до ден днешен аз изпитвам тази божествена любов. Любовта на Бог е най-красивото нещо. Може ли да ни кажеш дали е имало някога момент на борба, дали си се борил с вярата, дали си искал да избягаш от нея? Разбира се, винаги има такива моменти, когато човек минава трудни обстоятелства, тежки изпитания, борби. И първото нещо, което ти идва на ум, просто си казваш, може би трябва да се затворя в себе си, да не комуникираш с никого, съртиш се по някакъв път на Бога, това, което се е случило в живота ти. Но всеки един има своите премещия в живота, но благодаря на Бога, че въпреки времето, когато аз съм искал да обърна гръб на Бога, Бог не е обръщал гръб. Той ме е търсил и Той ме е държал за ръката и ме е пазил в този свят, да не се загубя някъде в света. Имало ли е нещо, което ти се е случило и си казал, не се струва да следвам Бог? И защо точно Христос? Защо избра Христос? Преживял съм много тежки травми, тежко изпитание в живота си. Едно от което ние, когато се задълмихме с моята съпруга и очаквахме с голямо нетърпение първото ни бебе да се роди, тогава то се задуши на пъпната връв. И тя беше на 9 месеца. Ние чакахме с голямо нетърпение да се роди и да му се радваме, но лекарите ни съобщиха, за съжаление, лошата новина и тогава имаше дори опасност за моята съпруга, защото започна да се натравя кръвта й. По свръхестествен начин тя роди мъртво бебе. И тогава аз бях доста сърдит на Бога. И тогава си казах, какво се случва? Вярваме в Бога, изповядваме Негото име, молим се, как така, защо точно с нас се случи това изпитание? Плачех, скърбях, така. А сега, гледайки на този момент, смяташ ли, че Бог е искал да те научи на нещо в тази ситуация? Да, разбира се. Аз разбрах, че чрез това изпитание, което ние преминахме, ние станахме по-силни и днеска ние може да помогнем на много такива семейства, които имат най-различни проблеми, трудни обстоятелства или са загубили близък човек. Ние сме хора с личен пример, който може да превдигнем тяхната вяра. Може ли да ни кажеш какво се промени първо в теб? Сърцето ти или навиците ти? Или кое е било първо? Първо винаги се променя сърцето. Поне при мен беше така. Защото навиците, характера, това беше във времето, когато Бог трябваше да изработва в мен езика, говоренето. Знаеш, като светски хора, ние имахме много приятели и когато се събирахме, се изпускахме някой друга дума, такава шеговита дори по някой път. Но това в течение на времето Бог го променяше в мен. Първото нещо, което Бог промени е моето сърце. Вярата ми, аз го приех в живота си. Поканих го да живее вътре в мен. Това е най-красивото нещо, когато Бог започва да ви променя отвътре. Истина смятам, че Исус работи точно по този начин. Той започва да ни променя отвътре навън. Абсолютно. Добре, как разбра или кога по-точно разбра, че си призван за служител? Как започна твоя път? Аз никога не съм повярвал, за да стана пастор, за да стана известна личност или да планувам някакво служение в живота си. Преди всичко аз повярвах, защото знаех, че това е пътят, както казахме и преди малко темата ще бъде, истината и живота. Когато аз преоткрих пътят, истината, живота, аз реших да се посветя на Бога. Да служа, да ходя, без някакво очакване аз да стана хвалител, пастор или някакъв служител. Просто поех по пътят на истината и живота. И Бог видя това силно мое желание, което аз имам в сърцето си, освен, че да следвам пътят му и също да бъда
инструмент в неговата ръка да достигнат други недостигнати хора, които имат нужда от Исус като свой личен спасител. И това ме накара аз да продължавам в пътят пред Господа. И призива и служението, което аз днеска имам, това го виждаха моите братя, това го виждаха моите сестри, това го виждаше и моя пастор, който ме е ръкоположил. И всички, които бяха около мен, и вярващи, и невярващи, виждаха призива, който имам в себе си. По принцип, един служител, когато е призван, този призив трябва да го видят всички, както описва и Божието Слово в Тимотей. Там, където казва, нали, служителите да бъдат с добър характер, одобрени от външните хора, църквата да го разпознае този служител. И всичко това се случваше в нашия живот. И така ние преоткрихме нашето служение пред Бога. А ти на колко години беше? Когато повярвах в началото, повярвах някъде около 17-18 годишен. Но в служение стъпих вече около 24-25 годишен, когато бях. Да. Как прие това съпругата ти, децата ти? Моята съпруга, ние се срещнахме в църквата. Там се срещнахме и така се задумихме. Това е било Божията воля. Да. Така се задумихме и решихме да се посветим на Бога заедно с семейството си, днеска с децата си, дори и внуците, които имаме. Имало ли моменти, в които не си се чувствал близо до Бог? О, да, имало е. Той няма човек, може би, който да няма такъв момент. Колкото и да се чувстваш по някой път далече от Бога, точно в тези моменти Той е най-близо до теб. Когато ти се чувстваш сам, когато ти се чувстваш отхвърлен, когато ти се чувстваш презрян, точно тогава виждаш как Бог протяга ръка към тебе и казва: не бой се, синко, не бой се, чадо, защото аз съм с тебе. И не се ужасявай, казва. Смяташ ли, че си успял в живота? Какво ти разбираш под успех? Как би дефинирал твоя успех? Да, това, което е в миналото, днеска, настоящето и бъдещето, това, което съм успял духовно, материално, във всяко отношение, всичко е въз основа на Божията любов и Неговата милост. Но аз никога не си поставям летва. Имам цели, планове, които искам да постигна, и единствено очакванията ми са от Господа, Той да ми помогне във всяко отношение. Не искам да стигна едно ниво и да кажа: край, аз бях до тук. На колкото и години да си, поне за мен така, аз си мисля, винаги човек трябва да живее с цели, планове, които Бог му приоткрива, да ги следва и да постигне колкото се може по-високи и по-високи и по-високи цели, които Бог му дава. Амин. Добре, сега бих искала да те питам, ако имаш 5 минути с Бог, какво би му казал? Първото нещо, което ще му кажеш. Какво би било то? Че го обичам. Основното нещо, което искам да му кажа, че го обичам, че му благодаря, че през всичките тези години е бил с мен, дори когато не съм бил послушен, покорен, дори когато съм го наранявал, дори когато по някакъв начин съм показал своето нежелание да служа, и въпреки това той ме е обичал. Благодаря му за неговата прегръдка, за неговата любов, за това, което той е правил в моя живот. Имало ли моменти в живота ти, в които си се съмнявал в себе си, в вярата си, в пътя си, дали си взел правилното решение, дали това да бъдеш пастор е било твоето призвание? Някога съмнявал ли си се?
Ами, съвсем в началото, когато повярвах в Бога, имало е съмнение в мен. Въпреки че аз тогава чувствах Божията любов, Неговата милост. Но понеже аз идвам от друго потекло, идвам от мюсюлманско потекло, и в мене се задаваха въпроси дали наистина това е правия път. И тогава си спомням, бях на около 17-18 годишен, както ти казах преди малко. Така отидах в двора в нас. И почнах да се моля на 3 различни езика. На български, на турски, на ромски. Молих се Господ да ми преоткрие кой е правия път. А вътре в себе си чувствах любовта на Исус. Може би това е било единственото, как да кажа, съмнение в мен, дали съм в правия път. Но след това, когато поех вече през годините пътят на Господа, не е имало съмнение. Аз бях твърдо уверен, както съм и днес, че това е единственият път, който аз мога да достигна при Бога, защото Исус казва за себе си: аз съм пътят, истината и живота. И никой не дохожда при Отца ми, освен чрез мене. Това казва Исус. И аз съм твърдо уверен, че това е единственият път. А как реагира семейството ти? Реакциите бяха страшни. Майка ми е така, как да ти кажа, по-мълчалива. Но баща ми тогава му беше много тежко, защото аз съм поел този път. Както ти казах аз вече, че не сме от мюсюлманско потекло. И тежко така му беше. И се срамуваше от приятели, от хората. Заплашваше ме, дори че ще ме изгони от вкъщи. И преминавах доста борби, тежки неща, но въпреки това вярата в мен беше по-силна от страховете ми. Има ли нещо, което са ти казвали, което те е наранило? Лично така не са ме наранявали толкова жестоко, но ме заплашваше баща ми, че това не е правилно, ще да ме изгони от вкъщи. Но продължение така на времето и годините те виждаха и разбираха, че това е всъщност единствения път. А в момента? В момента те не са никакви противници. Майка ми ходи на служби, на църква. Баща ми е така симпатизант, мога да кажа. Също има много знание. Посещава е църква около 6 месеца или година, точно когато съм бил времето в казармата. Имат знание за Бога. Така. Добре, аз искам да те попитам 2 въпроса. Единът е, кой те е наранявал повече? Хората от света или хората от църквата? И заедно с това, аз мисля, че има голяма разлика между религиозни хора и хора, които имат връзка с Бога, връзка с Исус. Смятам, че има голяма разлика. Ти като пастор, можеш ли да видиш тази разлика? Можеш ли да различиш хората? Да. Значи, нараняванията, които съм имал, най-големите наранявания и най-тежките наранявания, които мога да нарека, са били от вярващи хора. За съжаление. Имало и невярващи хора, които са ме наранявали, но като че ли те са ме наранявали в своето незнание. А хора, които знаят пътят, истината и живота и въпреки това пак те нараняват. Това е било тежък удар за мен. Под кръста мога да кажа. Но аз съм човек, който бързо прощавам. Независимо дали са невярващи, дали са вярващи. И това онен ден си споделях и с зет ми, и с съпругата ми. И тя знае, че това е така. Докато при нея малко е по-тежко. Не, че не прощава, но изисква време. Докато аз бързо минава, бързо прощавам. Може да съм бил много наранен, може да съм бил тежко наранен. И въпреки това, ако видя, че човек се смирява, ако видя, че човек наистина
идва при мен за прошка, аз съм готов да му я дам. Независимо как ме Аз мисля, наранил. че прошката е повече за самите нас, за да нямаме нещо негативно в нас. И нека не забравяме молитвата, където се казва: прощавай ни, Татко, дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Няма перфектен човек, всеки извършва грях, всеки греши. И когато искате Бог да ви прощава, не забравяйте вие също да прощавате, защото Амин. това е за самите вас. Можеш ли да правиш разлика между религиозните хора и тези, които просто си имат връзка? За мен един религиозен човек е човек, който се извинява с вярата, който, като например фарисеите, хора, които отвън изглеждат чисти и праведни, а отвътре са гнили. И Исус е мразил такива хора и това са хората, които всъщност са го предали на смърт. Ти можеш ли да правиш, аз съм сигурна, че си се сблъсквал с такива хора, можеш ли да правиш разлика между тези хора? Ами това, което ни учи Словото и това, което ние виждаме в нашето служение в годините, сме разбрали, че религията също е закона. И когато ти правиш нещо по закон, а липсва благодата, липсва духа, това е въз основа на религия. И религията има закони и правила, които трябва хората да ги спазват. Докато вярата в Господа е вяра, която ти се изпълваш с Божия дух и с Неговото Слово, защото Той казва: ако ме любите, ще пазите не религията, не законите, ще пазите Моето Слово. И разликата е много голяма. Макар че и те имат познание за Словото, но те спазват повече външните неща. Религията е свързана с външните закони и с външността, това измиване на ръце, на крака или на нещо друго. Това е само външно, докато Словото, което работи, то работи вътре в нас. Ние не го разбираме как Господ го прави, но когато дойдат Неговите думи, Неговото Слово, ремата, която идва към нас, тя променя животите ни, характера ни, всичко. Точно така. Аз също го виждам по този начин, че в религията човек се опитва да бъде добър, за да достигне Бог, а когато имаш връзка при Христос, това е разликата, независимо какъв си, дали си счупен, дали не си праведен, Той е този, който идва при теб, Той е този, който те търси, иска сърцето ти. Амин. И след това се изчистваш. Вече може да започнем към темата, като ние вече засегнахме няколко въпроси. Сега бих искала да те попитам: има много хора, които вярват, но в същото време и се съмняват. Това грешно ли е и какво да правят в този случай? Съмненията идват. По някой път нечестивия засажда съмнения в нас, за да ни отдели от правия път. Но аз искам да се обърна към аудиторията, към хората, които ни слушат и ни гледат в момента. Всяко едно съмнение идва в живота ни, за да ни отдели от Бога. Когато ние сме покорни на Бога и послушни на Неговият глас, просто съмнението се изпарява, то се маха от живота ни. Всъщност, точно това е вярата. Даване на убеждения за неща, които не се виждат. И когато ние имаме вярата в Бога, ние вярваме, че Бог има план, има грижа, има любов, има всичко за нас. Всъщност много ми хареса как започна, че нашият враг може да ни засади едно съмнение и това може да го видим още в Битие. Да. Той задава въпроси. Кой ти каза да не ядеш от това дърво? Точно така, чрез въпроси ти започваш да се съмняваш в себе си. Точно. Той идва да съди съмнение в нашата нива или в нашето сърце. И когато съмнението го подхранваш, то си дава плод.
А плодът на съмнението е неверие. Но когато ние засаждаме вяра вместо съмнение, тогава ние берем плодовете на вярата. Така че зависи какво допускаш в твоята нива. Вяра или съмнение. Какво допускаш в твоето сърце. Вяра или съмнение. Всяко едно семе, което идва от Бога, то дава плод в твоя живот. Всяко едно съмнение, което идва от дявола, и то дава плод, но горчив плод. Ние вече си говорихме за трудностите и Библията ясно ни казва, че когато приемем Христос, животът ни няма да бъде лесен. Да. Христос ни обещава лесен живот. Но много хора, когато започнат да се сблъскат с трудностите и с борбите, те започват да се съмняват в Бог. Какво би казал на тези хора? Живота на земята не е лесен. Бог не е обещал никъде в Словото си, след като повярваме, че всичко ще ни бъде по мед и масло. Няма такива обещания, но има едно друго обещание, което казва, че ще бъде с нас през всичките дни на нашия живот. Амин. А щом той е казал, че ще бъде с нас през всичките дни на нашия живот, независимо какви са те, обещанието на Бога стоят сега. Много мои приятели, близки, роднини и така нататък имат много обещания към мен, ама не са ги изпълнили. Просто не стоят зад обещанията си. Да. Докато когато Бог ти обещае нещо, той стои плътно зад своите обещания. И ти виждаш как в един момент как започваш да израстваш. Абсолютно Бог те благославя във всяко начинание, защото Неговите обещания стоят в Неговото Слово. И ти преоткриваш там всичко. Също така много хора се питат какво да правят, когато не усещат Бог. Защото винаги има един момент на мълчание. И това означава ли, че Бог не те слуша? И че не те чува? И че го няма? Значи Бог не е глух. По всяко време Той вижда, чува. Не те ли се е случвало, когато детенцето ти имаш момиченце, нали така? На колко години така, тя? на 4 години. На 4 годинки. Значи твоето момиченце идва пред тебе и ти казва нещо, обаче ти през това време миеш, чини или нещо друго правиш и ти не искаш да я чуеш, понеже защото тя иска нещо, което може да й навреди. Примерно иска нож от тебе. Би ли дал нож? Не. Не. Тя продължава да реве и да каже, мамо, аз искам ножа да си играя. Ти си продължаваш да си миеш чините и детето в един момент си казва, тая моята мама глуха ли, не чува ли? И ние като вярващи хора, точно така правим. Искаме неща от Бога и Бог казва, не идей, това ще те нарани. Не искам да преминеш през това. И стои в мълчание. Стои в мълчание, нали? И това не означава, че когато Бог мълчи, че Той не чува. Той мълчи, за да се осъзнаеш ти. За да дойдеш на себе си и да разбереш, че това не е за тебе. Или времето не е сега. Да, понякога мълчанието също е отговор. Да, понякога мълчанието е не. Точно Казва така. Бог, не. Точно. Край. И това е много наистина хубав пример, който даде с дъщеря ми, защото понякога аз така също си обяснявам, понеже Бог, Той е нашият баща и Той иска най-доброто за нас. Също така понякога ще ни отнема неща и наскоро се случи така, дъщеря ми искаше да си играе на телефона, но вече беше играла дълго време и аз си го взех от ръцете и казах, стига толкова. И тя започна да се ядосва и ми вика, ти си лоша майка. По същия начин, когато Бог им отнеме нещо, те започват да го обвиняват и казват, Бог е лош, но те не виждат по-напред. Например, дъщеря ми не вижда, че този телефон може да й навреди на очичките, на мозъка. Абсолютно. Тя не вижда. И Бог вижда много повече от нас, Той вижда по-далеч от нас и ние нямаме това качество. Ние не можем да виждаме Точно. толкова надалеч. И понякога Той ни отнема някои неща за наше добро. И аз точно така понякога си обяснявам действията на Бог, както в майчинството с децата, как ние, нали, си казваме, аз знам по-добре от теб, това е добре за теб, това е лошо за теб. По същия начин е и с Бог. Така е, за Него казва Словото.
един ден като 1000 дни и 1000 дни като един ден. Точно така. Бог вижда толкова години напред нещата и обстоятелствата, докато ние не знаем, за вас казва, не знаете утрешния ден какво ви предстои. Да. Доста е злото на деня. Така че ние трябва единствено да му се покоряваме, да бъдем покорни, да бъдем послушни и да търсим волята му. А на неговото време той ще ни благослови. Аз мога да дам примерето с нашото жилището, което имаме сега в Холандия. Преди това съм се молил години наред. И всяка година съм си казвал, тази година ще купя жилище, тая година ще купя жилище и всяка година не съм успял. Тая година съм си казал, Господи, да бъде Твоята воля. Аз ще направя каквото мога от себе си. Ако ти искаш да ме благословиш, нека бъде Твоята воля. И Бог е решил точно сега да му благослови. Аз благодаря на Бога. Слава на Бога. Понякога ние бързаме, Да. препираме, бягаме, тичаме. Но всичко е напрасно. Бог има време. И един финален въпрос. Как да се доверим напълно на Бог? Да, това е добър въпрос. Значи, доверието към Бога е когато имаш доверие към приятел или доверие към твоят партньор, тогава в тебе няма съмнение. Всъщност, премахването на съмнението носи доверие в Бога. Защото ако ти нямаш доверие в Бога, тогава идва съмнението. А твърдата увереност в Бога идва чрез Словото му. Защото ако ние не познаваме Словото, не познаваме Бога. Оттам ние разбираме кой е Бог. И колкото повече четеме, толкова повече ние разбираме Неговата всъщност. Ние познаваме вече Неговия характер, мога да кажа, чрез Словото. И повече го обикваме. Но когато не четем, когато не познаваме, Осия казва, людите ми погиват поради нямане на знание. Точно. Не може да очакваме отговор от Бог, а в същото време библиите ни да са затворени. Точно. Смятам, че Бог е много честен и много добър Бог и Той вече ни е дал много обещания. И много хора не разчитат на тези обещания, което е много жалко. Дори и в ежедневния ни живот Бог ни обещава неща, а ние не успяваме да му се доверим. И един пример за това е, когато Исус им казва, качете се на лодката, на учениците си, Да. минаваме от другата страна. Качват се на лодката и те се фокусират на бурята, Точно. на проблемите. Точно. Не се фокусират на обещанието. Исус вече им е казал, минаваме на другата страна. Това е Неговото обещание, че ще отидат на другата страна. Те се фокусират върху проблемите и това е грешка, която и ние също Абсолютно. правим. Просто трябва да се научим да се доверяваме на Бог. Така е. Има нещо. В момента, който аз ти подадах телефона, ти Да. го взема, нали така? Да. С малко съмнение. Да. Но въпреки това ти го взема. Да. Има моменти, когато Бог има изненади за нас, подаръци за нас, благословения за нас. И Той не ги протяга, обаче ние стоим с ръце отзад, скръстани. И си казваме, както ти каза преди малко съмнение, нали? Да. При тях е много съмнението. Бог е решил да ги благослови или решил нещо да им даде, те стоят така с ръце отзад и викат, дали е Божията воля? Когато Бог те благославя, Той няма да ти даде нещо, което ще ти навреди. Очаква нашите ръце да бъдат протегнати. Протегнатите ръце са ръце, които са издигнати към Бога за молитва. Да изискваш, да търсиш, да се молиш, да очакваш. И в един момент ти виждаш, че Бог те е благословил. Когато Бог те е благословил, не се съмнявай. Винаги могат да се обърнат към Него да попитат, Господи, това за мен ли е? Да. Твоята воля ли е? И да поемат пътят на Бога. Точно така.
Добре, пасторе, много ти благодаря за отделеното време днес. Аз също ти благодаря за това, че имахме това благоприятно време да бъдем заедно в общение и също да послужим на нашите симпатизанти, мога да ги нареча, които ни гледат. Вярвам, че това видео ще се разпространи, този подкаст. Амин. И ще има много хора, които от тук нататък и ще имат и въпроси и ние ще отговаряме на тяхните въпроси. Не забравяйте да ги оставяте в коментарите, също да ни последвате в социалните мрежи, в TikTok Добрите самаряни и в Facebook Църква Добрите самаряни. Благодарим ви много за отделеното време и до следващия път!